Скъпи приятели, това, което искам да ви кажа, че България по принцип се води правова държава. Нашата конституция, както казахме всички до сега говорящи, е добра. Но се случва така, че за един откраднат капак, за да изхраните семейството си, вие попадате в затвора в Белене. Случва се така, че са откраднати милиони, милиарди. Вие имате къща под Шумахер, състезател, известен, световно в Монте Карло, и заплашвате журналист, че ще го дадете на съд. Тоест приказката за кокошка няма прошка, за милиони няма закон. Защо е така? Причините са ясни навсякъде. Навсякъде няма съдебна система, няма съдебни палати, а има семейни палати. Защото в русинската семейна палата служат семейства, кланове, масони, които не спазват закони. Защо не ги спазват? Защото е много полезно да се вземат пари под масата, като джобните пари са тези, които са платени от държавата. Съдебната система по принцип е независима, т.е. тя си има собствен бюджет. Отделно съдии и прокурори чрез неправилни решения поставят България на първо място по заведени дела на човек от населението, казвам като на глава от населението, в Европа, в Страсбург. Ние сме номер 1. България досега е загубила над 20 милиона лева обезщетения от хората, които са осъдили съдебната система. И ще продължават да губи тази държава делата. Искам да ви кажа, че в момента в Страсбург много дела чакат ред. Едно от тях е моето, където държавата са разрешила да я осъдят за 1000 лева. Кой ще ги плати тези пари? Ще ги платим ние. Ще ги плата аз. А не тези, които са взели неправилните решения. Когато аз греша на работа, мене ме наказват, могат да ме уволнят, но за тях няма никакъв казус. Те са си все прави. Никога няма виновен съдия или прокурор. Той не плаща обезщетенията, за които държавата е осъдена за неправилно решение по даден казус. Самата държава, съдебната система не кае за тези дела. Не се правят изводи, не се коригират нещата. Те продължават да се текат в грешната посока. До кога ще продължи това? Хора, тази съдебна система нашата е раково болна, злокачествен тумор. Това ни го казва Европа. Продължава да ни го казва. Това е причината, поради която аз се страхувам, че протестите няма да минат по мирен начин. Защо? Защото хората, които ограбиха нашата държава, ЕРП-та, тези, които ограбиха природните богатства, в този повод искам да ви кажа, че България е на първо или второ място по добив на злато и по наличност на злато, което се присвоява по незаконен начин от фирма Дънди, канадска фирма. Кой е дал право да ме ограбва тази фирма? По същия начин беше направен опит да се вземат и природния газ. По същия начин продължават издевателствата на нашите природни богатства. След като ние не можем да се здобием с тях, защо ограбваме нашите деца? Нашите деца не заслужават ли по-добро бъдеще? По този начин, освен добива на злато в нашите хубави природни богатства,
като Родопа, тя ще бъде разсипана. Нашите водни басейни ще бъдат отровени. Това, с което ние се гордеем, туризма, ще бъде сринат. Защо? Защото шепа повтаря. Било то БСП, било то ДПС, било то ГЕРБ, било то друга партийна организация, намира начин да я продаде и да задоволи своите потребности и тези на своите поколения. Заради 100, 200, 300, 1000 страдат, заради 1000 човека страдат милиони. Губят са много пари и вместо да живеем богато, щастливо, както живеят в Кувейт, ние броим стотинките си, бъркаме в джоба си и този джоб се оказва скъсан. Там няма пари. И ние разбираме, че нашите родители нямат пари да си купят лекарства, как да си платят, да бъдат отоплени, как да си платят да имат ток. Ние се чудим как да осигурим нашите деца, да им купим дрежка, обувки и нямаме пари. Детските, които ни отпускат, стигат за една седмица да купим памперс. С тези средства можем ли да заводим нуждите на едно дете? То не знае, че няма пари, но се научава и след третата година то вече знае. Защо? Въпросът е, детето пита защо ние не сме ли в Европа? Защо се случва така? А ние отговор нямаме. Какво правим тогава? Парите текат, отиват в чужди джобове. Тези пари отиват в част от хората, които са продали България. Тези хора няма да бъдат осъдени и нашите протести ще продължат. До кога? Срещу нас се изправят полиция, а не застават виновните лица. Прокурори, съдии, олигарси, министри, депутати и те се крият за нашата полиция. Така ли трябва да бъде? И до кога ще продължи? Има ли шанс да се излезе от този казус? Много се съмнявам нещата да минат помирно и хората виновни да получат заслуженото си и да влязат там, където е мястото им, т.е. в затвора. Там е мястото на всички, които награбят, продължават да награбят и дадоха заявка, че отново ще ни грабят. Защото е много лесно да се назначат нови избори и да се чакат същите резултати. Тези избори се насрочват страшно бързо, за да не може народа да се организира, да се създаде нова партия, ако щете, някакъв ново нещо, нова идея, която да работи в полза на народа. Да, вярно е, народа се страхува, защото имаше една политическа сила, която обяви, че ще застане зад народа. Това беше ГЕРБ. Има ли осъден досегашен ръководител от тройна коалиция, от Станишев правителството? Няма такива. Напротив, ГЕРБ се съюзиха с предишните ни грабители. Те станаха част от